Ето път де ти казах, че отива нататък и там имам гора нагоре. Немам вече, що ми я не дава. Аха. Обаче тук са минавали свинята и ето къде се минава. Еш, това дърво влезна отдоле под джип. Да, бе. Да. И? И стовари се връз джип. Ще видя. Чакай, че я гледам и дървото. Дали ще пане нагоре или надолу. Кое бе? Ако иска за... Може и на двете страни да минем, пак в Игнатица ще слезем. Ма ние сега към Игнатица ли отиваме? Това е Игнатичко тук. А, Да знам от села. много дървета са нападали. Тук съм минал много пъти пеша, ама с джип не бях минал от барака на надолу.